Ние сме младите хора на България. Ние сме поколението, чието родители понесоха негативите на прехода. Ние попивахме от стреса и несигурността, превръщайки тези две характеристики на нашето съвремие в императив на собственото си поведение. Те създадоха у нас онзи стремеж към отрицание народното, който ни кара да бягаме от дома. Но и те ни накараха да виждаме в родината отражение на нас самите. Ние сме възпитани в политическа апатия. Ние не вярваме в идеологии. Не се борим за промяна. Не търсим смяна на статуквото. Ние сме поколение на летаргията. Ние предпочетохме да обичаме родината си, но да се отречем от държавата си. Ние градихме нашите ценности в условията на ценностен вакуум, където чужбина е утопия, родината е фикция, а семейството – даденост. Ние сме силни и арогантни, информирани и цинични, лековерни и манипулирани. Ние нямаме авторитети, нямаме идеали, нямаме морал. Ние наблюдаваме в изолация. Изолация, която сами сме се създали. И това, което ни остава, е да се адаптираме. Да приемем промяната такава, каквато е.